Здравейте, добре дошли в моя канал. Може би повечето от вас, както и аз самата, като чуя думата бронхит и цялата настръхвам. Какво е бронхита? Бронхита е възпаление на дихателните пътища в белите дробове, т.е. бронхите. Днес ще ви дам две комбинации, които ще ни помогнат да облегчим бронхита. Едната е за дифузер, едната е за масажен бленд. Аз съм Елена Пиер, сертифициран ароматерапевт и с радост ще споделям с вас моят опит и знания. Блендовете, които съм избрала, са подходящи за дечица под 5 години. Естествено, подходящи са и за нас. Но за децата и за възрастните разреждането на етеричните масла е различно. Затова се посъветвайте с вашия консултант, ароматерапевт, пък ако нямате такъв, аз съм на среща, свържете се с мен, с радост ще ви помогна. Какво ще ни помогне тези две комбинации? Ще облегчат симптомите на бронхита, ще намалят възпалението, ще отворят дихателните пътища, което ще ни помогне да дишаме по-леко, ще облегчат кашлицата и ще помогнат имунната система. Разбира се, има още много ползи, но в описанието на видеото ще ви оставя всички подробности, за да прегледате спокойно. Бленда за дифузера се състои от дихателния бленд на doTERRA Air. Той е специално създаден за подпомагане на дихателната система. Етеричното масло от лавандула, което ще облегчи възпалението, и етеричното масло от чайно дърво, което има противовирусни и антибактериални свойства. Масажният бленд се състои от етеричното масло от босилик. Всеки знае босилика, чай от босилик при кашлица. Етеричното масло от римска лайка, то също ще намали възпалението или така подуването на дихателните пътища, както етеричното масло от лавандула и естествено царят на маслата, етеричното масло от тамян. За масажния бленд може да използвате ето такова стъклено рулонче, за да се нанася по-лесно, но пък ако дечицата ги е гъдел, когато се нанася на стъпалата, може да си го направите и в едно бурканче. Използва се базово масло от кокос, от сусам, даже може и зехтин, просто някакво растително масло, което имате вкъщи, нека да са качествени, както и етеричните масла. Аз съм избрала тези на doTERRA. Ако искате да разберете повече за тях, свържете се с мен. Капките в дифузера също зависят и от възрастта на детенцето. Така че внимавайте много. Ако не сте сигурни, не знаете какво правите, свържете се с мен, аз ще ви помогна с радост. Масажният бленд се нанася на гърдите, на гръбчето и на стъпалата. Поне 2 пъти на ден. Ако ви е възможно, може и 3 пъти и 4 пъти на ден. Колкото по-често нанасите, толкова по-добре, защото етеричните масла помагат с натрупване. Ако нанасяте един път на ден или през 2-3 дена, няма да има резултат. Така че бъдете постоянни, за да има ефект. Ако информацията ви харесва и видеята, които правят, дайте едно сърчице, едно палче, за да ме подкрепите като създател на полезна информация. Абонирайте се за канала и натиснете камбанката, за да не изпускате следващите видеа, които ще направя за вас. В описанието на канала има връзки, линкове, как може да се свържете с мен. Има линк към сайта на doTERRA, откъдето може да си поръчате масълцата, но за ваше улеснение и за консултация напълно безплатна се свържете с мен. Пожелавам ви един прекрасен ден, без болести. За сега това е от мен. До скоро и целувки!